никога не си признава българин, че не знае. Винаги, когато му го кажеш, казва, аз го знам, но не го прилага. Но след време, малко по малко, започва да го прилага. Срещам доктор Иван Миланов на форум, посветен на месодайното говедовътство. Той е специалист по хранене при животните. Повече от 3 години доктор Миланов работи с над 100 ферми у нас. Вярвам, че неговият поглед към сегашното състояние на сектора е важен. Вярвам, че неговата оценка е полезно да бъде чута. Да кажа, има доста ферми, които са на европейско ниво, но част от тях има го това нещо. Това е по-скоро пак до българския менталитет. Хигиената струва пари, които можем да икономисаме, което не е добре. Създава дискомфорт при животните и не е добре за тях. Става дума за това, че българският фермер допуска лоша хигиена във фермата. Това е предпоставка за заболявания, за производство с ниско качество. Най-накрая то е белег за отношението на човека към неговата работа. Ако тя се върши със сърце, няма как във фермата да бъде мръсно. Нищо, че където има животни, е нормално да има насекоми, изпражнения, миризми и така нататък. Минималният брой за една печеливша ферма задължително трябва да е над 50 животни. Да не кажа и 100, но тук и големия брой също е ограничаващ фактор. Тъй като при повече от 300 животни трудно се отделя индивидуално внимание към всяко животно и това също не е окей за фермата. Колкото са по-големи фермите, толкова по-трудно се отглеждат животните при тях. В животновътството постоянна матрица няма. Една ферма може да бъде рентабилна с 50 животни, може и с 300. Ключовата дума тук е качество. Българският фермер обаче, като че ли все още трудно я поставя на първо място. Доктор Миланов не дели животновъдите на малки и големи. За него те са професионалисти и непрофесионалисти. Хора с поглед към иновациите и такива, които не мислят за утрешния ден. Признава обаче, че стопаните, които имат под 100 крави, зависят от конюнктурата на деня. Изкупната цена на млякото, цената на фуражите, на горивото и така нататък. В момента ветеринарните изисквания в Германия и в България са едни и същи, но нашите, четейки може би някакви различни директиви, тъй като сме в Европейския съюз, някакси изискванията като че ли са много по-големи в България. Това е може би разлика. Тук е в пълна сила правилото, че сме по-католици от папата. В Германия понятието ветеринарен лекар във фермата не съществува, казва доктор Миланов. Фермерите там вероятно са узрели за отговорност към своите животни на толкова високо ниво, че просто трудно допускат те да се разболяват. У нас пък просто си умираме да превеждаме правилата от Брюксел по най-сложния и неизпълним начин. За бюрокрацията да не говорим. И понеже доктор Миланов дава за пример Германия, решавам да го провокирам. Вярва ли на твърдението, че зачестилите болести по животните у нас са плод на нарочна и конспиративна европейска политика в сектор животновъдство? Възможно ли е заразният нодуларен дерматит по говедата, например, никак да не е случайен у нас? В съседните балкански страни и да не бъде допуснат в Германия, например. Защото между българските фермери от ухо на ухо конспиративните теории намират почва. Няма как да спрем насекомите до България или до Дунав и така. Не е сериозно. Не е сериозно, да. Така смята. Thank you.
питам доктор Миланов. Профилактиката във фермите ли е най-важната мярка, за да не бъдат допуснати болести по животните в едно стопанство? Профилактиката, това е относно инфекциозни заболявания. А спрямо метаболитни заболявания, отглеждайте животните си, спазвайки всички изисквания за хранение и отглеждане, особено микроклимат и начин на отглеждане, имам предвид хранене. Едва ли някой ще се усъмни, че храненето при животните е ключ към качественото производство и към рентабилността на едно стопанство? Това е цяла наука и никъде по света един фермер не изучава. Затова има хора, които се занимават цял живот, такива като мен и като доста други в България и по света, които са на тяхно разположение. По един въпрос с доктор Миланов безусловно сме на едно мнение. Предприемачи, които се захващат с животновъдство, единствено с идеята да гонят печалбата, няма как да бъдат успешни и да останат трайно в сектора. Няма ли го вътре в кръвта си, няма как да стане животновът. Просто ще стане човек, който мъчи едни животни. Вярвам, че всички ще се съгласите. Българското животновътство определено няма нужда от такива фермери. Те не са полезни за никого. Нито за себе си, нито за животните. Бъдещето принадлежи на модерните хора. На мераклиите, казано по-простичко, с сърце за работата и с широко отворени очи за иновациите.